Здравейте! Днес ще ви покажа анти-ейдж процедура, подходяща за зряла кожа на жена на 50 години. Ще използвам продукти на Collagen Professional, анти-ейдж пилинг с терапия с фосфолипиди и екзозоми. Ще обяснявам всяка стъпка, която правя и защо я правя. Да започна с това, че аз съм с работно облекло, с дезинфекцирани ръце, чисти, ногтите ми са изрязани, с прибрана коса съм, всичко е подредено, клиента ми е настанен, има лента за коса, подготвила съм я за самата процедура и започваме с дегримиране. Дори ако моделът не носи грим, кожата съдържа себум и прах и замърсяване. При зряла кожа използвам нежен продукт без агресивни съставки, за да не нарушавам липидната бариера, която при тази възраст е важно да се запази. Минавам с кръводвижение, с намокрени на тампонче двуфазен дегриматор, да примахна хубаво нечистотиите по лицето. Измивам лицето с измивен почистващ гел. Ще използвам на Collagen Prime Cleansing гел, за да подготвя, да отстраня всички остатъци по лицето, които са останали от дегримирането. Хубаво да измия демакияжа и да подготвя кожата за последваща стъпка. Слагам на ръце, даже с малко вода, хубаво го разнасям. И внимателно хубаво да може да се измие лицето. Избирам гел с неутрално или леко кисело pH, за да не наруша естествената бариера на кожата, която при зряла кожа е по-чувствителна. Хубаво почиствам с кърпа. Следва преглед и подготовка на кожата. Преди да пристъпя към самия пилинг, внимателно преглеждам кожата. При моя модел това, което виждам, е загуба на еластичност, финни линии, бръчки, общо взето нормално, дехидратация, нормално при жена на 50 годишна възраст. Но поради тази причина съм избрала протокола с пилинг анти-ейдж и фосфолипиди. И започваме с препила, за да подготвим кожата за самия пилинг. Нанасям препил продукт, ролята му е много важна, обезмаслява кожата и отстранява остатъчния себум от порите. Това позволява на пилинга да проникне равномерно и да действа еднакво ефективно върху цялото лице. Без препил активните съставки биха се разпределили неравномерно и ефектът няма да бъде толкова добър. Препилът също леко отваря порите, за да спомогне за по-лесното нанасяне на активните съставки да влязат в дълбочина. Нанасяме един тънък слой. Добре, продължаваме с пилинга. След като сме изчакали 1-2 минутки да попие препила, нанасяме самия пилинг на Collagen Professional. Този пилинг съдържа химични ексфолианти, киселини, като гликолова, млечна, салицилова, лимонина, които работят на клетъчно ниво. Те разграждат връзките между старите мъртви клетки на повърхностния стол на кожата и стимулират обновяването на кожата. При жена на 50 години клетъчното обновяване е значително по-забавено. Примерно вместо 28 дни на 45 дни до 60. Пилингът ускорява този процес, изглажда финните линии, текстурата и намалява бръчиците като цяло, стимулира производството на колаген. Нанасям върху цялото лице на тънък слой и изчакваме няколко минутки. Засякла съм времето, започва от самото нанасяне на пилинга. Стоим 3 до 5 минути, наблюдаваме през цялото време и внимаваме зоната около очите, като сме нанасяли, и в зоната около
нослето и около устните. По принцип, даже е препоръчително да се сложи малко вазелин в тази зона, за да може, нали, да не стигне пилинга до там. Но при положение, че моята клиентка е свикнала на такива процедури и внимавам просто в тези зони да не се допира четката. За всеки случай, за по-сигурно мога да мина на постпил в тази зона, за да съм сигурна, че няма да има някакъв дискомфорт или леко лющене в тези най-чувствителни зони на лицето. Оставям пилинга да действа според указанието на продукта. В случая съм нагласила моя таймер за 4 минутки. През това време наблюдавам кожата на клиента. Нормална реакция е да има леко зачервяване, да има усещане за топлина. Това означава, че киселините работят активно. Ако моя модел усеща силно парене или дискомфорт, незабавно трябва да сложа неутрализатор и да измия лицето. Аз лично съм свикнала да ползвам ръкавичка и така да гледам, нали, как започва да отлепа кожата, доколко е готов самия пилинг, защото все пак всяка кожа е абсолютно различна. Следващата стъпка нанасям постпил на лицето на клиентката. Той е задължителен, защото постпила съдържа киселини с ниско pH. Пилингът съдържа киселини с ниско pH. След изтичане на времето трябва да спрем действието на пилинга. Неутрализаторът има алкално или неутрално pH и буквално изключва киселините. Ако пропуснем тази стъпка, киселините продължават да действат и рискуваме да има дразнене, изгаряне на кожата или някакъв вид увреждане. Затова нанасяме на памучен тампон и минаваме цялото лице и след това измиваме обилно с вода. Като сме неутрализирали кожата, сме измили с вода, сме почистили, кожата вече е обновена и порите са почистени и е готова да поеме активните съставки, които ще нанесем след малко. За мен в момента време е за лосион, който да нанесем на цялото лице. Функцията му е да възстанови pH баланса на кожата, да я успокои и да я хидратира. Пръскаме на тампончетата и минаваме цялото лице. Лосионът също така действа и като мост, подготвя кожата за да поеме максимално серума и маската, които следват. При зряла кожа тази стъпка е особено важна, защото кожата е по-чувствителна след ексфолиация. И сега следва серума с екзозоми и фосфолипиди, които аз лично слагам в ръка и нанасям върху цялото лице. И после с масажни движения спомагаме, за да се абсорбира максимално от кожата. Серумите имат по-малки молекули от кремовите и проникват по-дълбоко в кожата. Фосфолипидите са естествена съставка на клетъчна мембрана. Те я изграждат и поддържат. Просто на колаген, както знаем, се забавя и кожата губи еластичност, хидратация и плътност. Нанесени отвън, фосфолипидите се вграждат в мембраните на кожните клетки и ги възстановяват отвътре. Екзозомите са наноносители, изключително малки везикули, които пренасят растежните фактори, пептиди и дават сигнали клетките да регенерират и да произвеждат повече колаген и еластин. Това е една от най-съвременните анти-ейдж технологии в козметологията. Нанасям с леки потупващи движения за по-добро поглъщане. И естествено за удоволствие на клиента. Следваща стъпка е маската с фосфолипиди и екзозоми. Маската действа като концентриран резервоар от активни съставки. Създава един оклузивен слой върху кожата, който принуждава активните молекули да проникнат по-дълбоко, вместо да се изпарят. В комбинация с серума ефектът е много по-силен,
защото серума подготвя клетките, а маската ги насища с активните вещества за по-продължително време. Нанасям на лицето на тънък слой от маската върху цялото лице и ще я оставим да подейства 10-15 минутки. Евентуално може после да спомогнем да я разнесем и с масажни движения. Резултатът е уплътняване, намаляване на бръчките, интензивна хидратация и стимулиране на клетъчното обновяване. Оставяме маската да действа 10 минутки и накрая правим малко масаж с масажни движения, за да може да максимално да абсорбира маската. Масажа, освен че е много приятен като усещане за клиента, има много добър дрениращ ефект на лимфата. Спомага за подпухналостта на лицето, насища клетките с кислород и изключително добре отпуска мускулите на лицето. Естествено има изключително добър анти-ейдж ефект. Следващата стъпка е отстраняване на маската с чиста топла вода. Отстраняваме маската, измиваме добре лицето, за да я подготвим за следващата стъпка. Сега втори път ще измием, за да може хубаво да отстраним всички остатъци от маската. И ще следва да сложим тонер за лице. Нанасям тампончетата малко тоник. Хидратираме добре лицето преди тонера. Ако нещо не сме измили хубаво, не сме изчистили, да сме сигурни, че лицето е абсолютно чисто и готово за тонера. Да балансираме pH-то на кожата. Следва тонера за лице. Изключително любим мой продукт. Нанасям го върху лицето с леки движения. Нанасям върху цялото лице и после с масажни движения ще попия в кожата. Тонера е изключително богат на активни съставки. Има екстракт от лотос, ниацинамид, вътре има центела азиатика. Много добре хидратира и като се попие, има един много прекрасен, такъв много хубав глоу ефект, който на мен изключително много ми харесва. Работим винаги лице, шия и деколте, ако позволява облеклото на клиента или ако иска. Реално тонера финализира почистването, затваря порите след цялата процедура, възстановява финално pH-то на кожата и защитава един филм. Един филм прави върху кожата, който при зряла кожа е много важен и подходящ преди слънцезащитата. Финалната стъпка е слънцезащитния крем, който е задължителен след всяка процедура, особено след пилинг, защото след ексфолиация кожата е по-тънка и значително по-чувствителна към UV лъчите. Без защита рискуваме от кожата да има хиперпигментация и фотостареене, което директно би обезсмислило цялата процедура. Много е важно да препоръчаме да предупредим клиента да слага слънцезащита ежедневно, за да може да се предпазва кожата от фотостареене. Знаем, че слънцето е изключително вредно напоследък.
Избирам 30 или 50 фактор слънцезащита. За да се запази ефекта от процедурата, препоръчвам сутрин нежен почистващ гел, хидратиращ серум с фосфолипиди, крем с слънцезащита. Вечер дегримиране, нежен гел, серум с ретинол или пептиди за стимулиране на колагена и нощен крем с хиалуронова киселина, примерно. 1-2 пъти седмично нежен домашен пилинг или ензимна маска. Задължително избягване на директна слънчева светлина в рамките на 48 часа. И евентуално след месец последваща процедура за по-добър ефект.